Да, точно така. Благодаря ти, Миро. Ще поговорим сега с старшите на Локомотив Пловдив за това, което се случи в този матч. Господин Акрапович, загубихте първият двубой от серията с Черно море, но пък вкарахте гол на чущ терен. Това, предполагам, ви кара да се чувствате доволен. Не баш доволен, али по-добро от 2-0. Имали сме още положение да караме и втори гол. На край на меч били сме кондицијски малко по-добри од противника. Мислим да у втори меч имамо реалне шансе да идемо далје. Како што сам казал, секогаш 50-50 е за всички. Казвате, в края играхте по-добре от Черно море. В началото обаче позволихте на домакините да поемат инициативата. Защо? Това ли беше замисълът или просто така се получи? Имам 2 дана помало пауза от Черно море. То е нормално да играчи се уморни. Не сме имали ништо за регенерацију. Имали сме далек пат 6 сати до тука. И не е тако лесно да одмориш момчета у наша ситуација. И направил сам таква тактика да у прво полеме да се не трошимо много снага, него да чувамо резултати, да се движамо и да неутрализирамо противника. Беше супер прво полеме. Нисмо дозволили ништо. У второ полеме мислим да е требало да буде фланке или крос. Влези у гол, много красан гол, хубав, чудесен. И од тој момент стартува да буде негативно за нас, од индивидуални грешки, где противник бива посилан, а ние идвамо надоле и одлучил сам да дигнемо дупе, да променим пар играча, да направим атмосфера и после тоа беше много добро со Елтон и Парвиз Умарбаев, кои су били много уморни после меча против Славија, направили су голему разлику со Анте Аралица заедно и имамо на крај, имамо шансу да ако Аралица се одлучи да заврши акцију, имамо шансу за 2-2. И после тога, вместо да караш втори гол, добиваш червен картон, кој не е червен картон. Имам информација да не е червен картон. Вашето мнение е, че треба да бъде отсъдена дуспа в полза на Локомотив Пловдив? Од мој место, где сам бил, беше дуспа и Аралица не направише ништо. Добре, да поговорим за чисто футболните неща още малко. Някои грешки се забелязаха в дефанзивен план за вашия отбор. Стиван Езе допусна доста неточности. Какво се случи с него? Това е футболист, който се очаква да играе на световно първенство. Да, случи се. Аз като говорим на него. Първенствено да кажем, той е без погодковка влезе код нас в отбор и радимо на тоа да се навикне на стил и на начин како игра наш отбор. Некогаш е много трудно, некогаш одигра као против Славија последни меч, перфектен меч. Така да треба да слуша, треба да тоа што му говорим да га направи на терен. Иска да игра неке топки у средину кои не су негова квалитета, има другу квалитету и узели много дуела денеска направили таа кардинална грешка, али тоа е фудбал и мислим да ќе да научи из таа погрешка. Първи мач за Локомотив Пловдив без Димо Бакалов, един от лидерите на отбора. Как ви се видя състава без Димо Бакалов днес? Аз съм оставил простор да влезе в бус. Резервирал съм стая за него. Той се отлучил да остане. Немам нищо лошо да кажем за то момче. Дали е много за отбор. То е ситуация, която трябва да реши председник и спортски директор. Това е моя тема. В крайна сметка, този гол на чущ терен, който успяхте да отбележите, колко решаващ може да се окаже преди реванша, който предстои след няколко дни? Много красивен гол, морам да кажа, много хубав. Тоа га вежбамо на тренировка. Секогаш да правимо простор, да влеземо у 16-ти, да караме на този начин, да караме голове. И радувам се за момчето да се га постигли. Много важен гол. Сега, ако караме еден, а не примимо ни еден, идвамо против Левски, мислим. Най-вероятно ще е Левски следващия съперник, да. Добре, какво трябва да направите за тези няколко дни, които предстоят преди следващия матч? Само 3 дни за почивка. Предполагам, най-важно е възстановяването на играчите. Едва ли може да промените кой знае какво друго? Тук ще да останем у Варна, в хотел. Сега идвамо у море, хладна вода, регенерација. И сега сме у същата ситуација са тие. И тие имају само 2 дня одмор и имају путување до Пловдив. А и ние имамо путување до Пловдив. Добре, благодаря, господин Акрапович. Желам успех. Уважаеми зрители, това бе мнението на старши тренер на Локомотив Пловдив Бруно Акрапович. След малко очакваме при нас и Илян Илиев.